Самата обстановка до някъде, самата среда в България е не особено дружелюбна по отношение на повишаване на финансовата грамотност на младите хора. Примерно, ти понеже знам, че имаш опити в средното образование, струва ми се, че една задължителна дисциплина по персонални, лични финанси, примерно на ниво 9-10 клас, би била доста полезна в това отношение. Да изгради някакви навици, някакъв интерес да запали искрата, както каза, още в този етап на обучение. Това нещо не се случва масово, нали, в страната до голяма степен. Освен това, менталитета ни е малко такъв по-специфичен. Тоест, когато един млад човек няма възпитанието, няма примера вкъщи по отношение на, примерно, на различни варианти за инвестиране на свободните парични средства, защото българина масово, нали, си знае банковия депозит и недвижимия имот като